Летото 1908 година, 10 юли, се обяви хюриетът. Хюриет на турски, на български свобода. И младотурците обеща свобода, братство, равенство на всички нации. И слезехме от Балкана ние, комитите. И ни обявия и нас за мирни и свободни граждани. Пролета на 1909 година султанът Абдул Хамид науми да ги мане младотурците. Ексик! Стига, кажал! Стигат ви 9 месеци конституция, айде сега да се върнем пак при ширията. И направи контрапреврат, го свали младотурското правителство, го изгони от парламентът да си оди. На страната на Абдул Хамид беше гарнизонно на Цариград 20 000 души и още в аркатите гарнизони авджи табори. Арно, ама младотурците, начало с Махмуд Шевкет Паша, я събраха македонската войска на брой 30 000 души и суних нашите български чети да влезем в Цариград. Интересно, кога станал превратът, младотурците извикали в Солун Сандански да го питат, що да правят. И старикът им речел така: ако дарданелите са в ръцете на реакционерите, нищо друго ни не остава, освен да се отделят македонско и одръцко в една самостоятелна държава автономия. Но за нещастие наше, дарданелите не бе в ръцете на превратаджиите. И тога се дигна поход. От българи, бивши четници, доброволци, беше съставен един отряд, който да вземе участие заедно с войските на Махмуд Шевкет Паша, командващ конституционните антисултански сили, в свалянето на султан Абдул Хамид. За началник на този отряд бях определен аз. Паница, начало на друга една чета, беше определен за мой помощник. А Сандански по това време беше болен, някаква силна болест на очите. В Цариград пристигна 2-3 дена след като всичко беше свършено. Някои от вас писаха, че Паница с 170 души бил превзел военното министерство. Бил обезоръжил 8 конни полка и прочее. На това трябва да се гледа като на чиста фантазия. Така не се пише история. Цялата работа свърши армията на Махмуд Шевкет Паша. Нашето участие с нашите скромни сили беше само символично. Той имаше пропаганден характер. Трябваше да се покаже пред целия свят, че в преврата участват и други националности. Между прочим, участвахме само ние и албанците. Сърби, гърци, влаци, арменци не участваха. Обсъдихме и в дъс кьошк. Български това е звезден ъгъл, звездно кюше. И поискахме от младотурците да ни разрешат ние да заловим султан Абдул Хамид и да го свалим от престола. Отказах. Имаха явно някакви съображения. Засягаше се националното им чувство. Не можеха да си позволят техния халиф, техния султан да бъде свален от геури. Останахме си геури. Иначе младотурците бяха големи политикани. Те винаги питаха, винаги се допитваха до нас, искаха нашето мнение. Например, когато ставаше дума на какво да се осъди султана, питаха ни, отговаряме смърт, да се екзекутира на Ат Мегдан пред очите на всички, пред очите на целия народ. Като го подкараха после за Солун, питаме, защо не го екзекутирахте? Щяло да се предизвика международен конфликт. Когато ни повикваха за тържествата по повод възкачването на престола на новия султан Мехмед Пети, ние категорично отказахме. Защо питат? Защото отговарям аз. Ние сме за свалянето на султаните, но не и за възкачването им на престола. Янасена. Не е сражение като нашите. В Македония турците се видяха напреде. Они в атака, ние ги тепаме,
А сега? Голема град, голема бъркотия. Джорлев. Голема бъркотия. Нека и турците се пролеят малко кръвта, джанам. Толкова време да изтраим ние живи и накрая да се похарчим, Арда ки бидема работа? Не! Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Разхождайки се из Цариграда, среща ни едно младо българче. Целият е облен в сълзи, кърши ръце и вика: господин Сандански, моя брат е арестуван за каране в Сараскерата, военното министерство. Ще бъде съден от военен съд и може би още днес ще бъде разстрелян. На един файтон и в кариер. Стигаме в Сараскерата, посреща ни един Мюлезимин, подпоручик. Застава мирно, отдава чест, часовите също. Закарва ни той при един подполковник. Той също отдава чест. Казваме му ние и той ни завежда при съда. Като ни видяха, съдиите спреха. Наше момче, българин, се е провинил нещо. От неопитност или от нещо друго. Желаем да му бъде опростено и да бъде пуснат на свобода. Името му? Казваме ние името. Сега вече не си спомням името му. Доведете го, казва Шевкет Паша, главнокомандващия. Довеждат момчето. Познаваш ли тия господа? Не. Тия хора гарантират за тебе. Какъвто и да ти е бил кабахатя, опростен си. Айде. Гит. Излизаме навън. Какъв ти беше кабахатя, бре момче? Питаме го ние. Аз съм работник при един българин, фурнаджия. Вие като дойдохте, той ми даде една пушка и ми вика: иди да защитиш султана. И той отишъл. Заловили го с пушка в ръка, господаря го пуснали, а него го завели на военния съд. Явно е, че разстрела му е бил в кърпа вързан. Качини на един файтон, отведени в една сладкарничка и ни почерпи с по една купичка кисело млеко. Там се презеха казармите Таксим, Ташкашла, Сараскерата, Ялдъс кьошк. Той е дворецът на султан от Абдулхамид. И го свали име от тройн от Абдулхамид. Ама файда йок. Али, где кого тебе? Чернопията така Кавказа пари залази. И сега на тебе нямаш обяснение ти даваме. 5 пари не даваме аз.
За чернопеят. Не давам чоки кай. Дайте нещо да яеме. Що въртиш главата? Като съм ти тръбал толкова, ти не ме потръсите? Ти що щеш в казармата, бре? Влезнах. Не ти питах. Вътре си изгубих. Кога излеземе, вие си бедете тръгнале. Ти тръгваш да ме потърсиш, ама ти 5 пари не даваш, шок ти стане с мене. Ти мене... За лут ли ме взимаш, бре? Чекай, Ристо. Било шо било. Нели са живи и здрави? Танасе, има една работа за вас. Требува да се разстрелят едни офицери на султана и някакви софти. Казах ти го. И ти го повтарям. Ние няма да се месим. Сами да си свършат работата турците. Христо, ние не сме дошли да си ги топиме нозите в Босфора. После ки има големо значение кой шо е свършил. Абе, колко е чужда вера и са против народот, и аз не му мисля много. Можове ли ги тепаме или... Не. Ке ги изтепате со каяфет. Ти, Джорлев, ке бидеш началник екзекуция. Geliyorum. Türk milleti için. Абе, до кога ще ги жалиме тия кучиня? Лига му поведение! Ме фати страх! Ала, те пайте ги, бе! Лесно ми беше да ги тепат нашите другари. Сега кога го видехте зорот? Аман. Сберете се с вашио. Аллах. Несете много здраве от нас.
Айде, ти на мене ки ми постелиш тук доле, а ти ке легнеш оттатък. Сега? Ти ки спиеш там. Ей, аз веки тук. Ай, бегай. Ка се бех обещал на Свети Георгия да му построям параклес на неговото име, си го изпълних аз за обещанието. И се освети параклесът мой, Свети Георгие, летото 9-та година на 20 юли Илинден. И ги поканих сите другаре. И старикът от чернопеята дойде и ги питам язе. Абре, кажайте сега, как е големата политика? Тана се велят от сега на анака ке се борим по мирен път. Со партия ке се бориме, со парламент, ке имаме депутати в парламентот. Еми, со гъркоманите шо ке чиниме, ги питам? Нема веки гъркомани тана се, нема турци, нема гърци, нема българи. Сите сме граждани на една държава. Арно, велям, Арно, видите и ви, големите войводи, ке правите големата политика. Ние пак я слушаме вазе. Кога я отслужиме литургията по Илинден, не беше прилично да му се молам на Сандански, но като го видеха зорот и му писах писмо. Старик писах, на година и повече време се мина, и аз и халхабер немам за вазе, касте, шо сте. Се чу дека чернопеята пафатил къде Балканот. Но дали е истина то, Но ето, че у мен настъпи едно потресающе съмнение. Въпреки всички обещания, в Турция, наред с политическата революция, не се извърши и икономическа. Ето тук е измамата на младотурците спрямо нас. Ние бяхме излъгани. Ние се борихме за неща, за които турците не искаха и да знаят. Но има още едно нещо. Напоследък младотурците започнаха да заселват мерите на българските села с емигранти мохамедани от Босна. Те искат да разредят българското население. Какъв ефект можеше да произведе върху мен такава една убийствена политика? Аз бях на 11 години, когато татко ме повика при себе си в Струмица. Ставаше въпрос да ме изпрати да се уча в някой пансион. Това беше октомври 1909 година. Да, октомври, началото на ноември. Заварих татко на Мегдана в Струмица да говори пред голяма група селени. Държеше им реч, доколкото смислих политическа. На главата му имаше фес. В моето детско съзнание фесът винаги е бил олицетворение само на робство и тирания. Аз в ония момент много не мислех за политическите съображения на баща ми да стои с фес на главата. Скочих, грабнах феса и го хвърлих на земята. Татко само се поусмихна и ме прегърна.
Доколкото си спомням, в ония момент той силно нападаше турците. С положителност твърдя, че точно тогава той подготвяше почвата за нелегалността и по-късно, когато аз вече бях ученичка в колежа в Одрин, той въобще не се замисли, че ме оставя без издръжка. Ами хвана Балкан. За да крутувам, младотурците ми предложиха служба в Струмица. Не приех. Предложиха ми експлоатацията на една тиквишка гора. Отказах. Оти и аз, старик, се мъчам всичко да забравам. Се обърна светот. Не сме веќе врази со гърците и турците. Но и голем страм за революционер като мене да се фати калфа барабар с отецата. Томето Кронов се отвори аптека. Вашил Чонгол от пувката се ожени за една момичка от въстанието. Она богата. И Вашил фати да върти търговията. Бивши отчетник Ицо Джорлев е стражар турски. И на Божил Балтов му се даде държавна работа в оперетата, шо беше там, като биш голем хораджия. И като чувам дека се настанили друзите другари на държавна служба турска веке, то ви се молам, господин Сандански, неки биде противосъвестно да ми се даде и на мене некоя служба. Ако нема как, и аз ки видам да замина накъде Америката, но то е моето решение. Друго нема. Дилберт Анас, летото, 10-та година. Айде, Бог да прости нашите умрени другари. Не се мина и година време и турците фатия веке да събират оружието на нашите люди. И кога гледам един ден, ги карат некои наши българи къде Солун в затвора еди коле. Köyleri gidiyorsunuz. Durun biraz. Ne istiyorsun efendi? Nereye gidiyorsunuz? Durun biraz. На, ти им даеш 2 лири. Една на нашите за тутун. И една на уния пезевенки.
Böyle sersem kövlüyer. İtiremezler sultanlığı. İtirirler. Papaz içinde olursa her şey yaparlar. Го обърнаате втеро турците и кажуваат така. Хюриет, демек свобода. Хюриет, кажуваат, бидува ден, бидува 2, 3, една неделя. Шо е то свобода, джанам 2 години? Мишо. На. Яне, преди 3 месеца ти писах няколко реда, но отговор не получих. Сега, пак ти пиша, като съм уверен, че и на това писмо няма да ми отговориш. Мъча се да отгатна и само по предположение намирам, че причините могат да бъдат следните. Или си ми обиден лично на мене, за което от сега ти отговарям, няма защо. Или се срамиш от положението, в което напоследък изпадна, което е най-вероятно. Преди моето избягване в нелегалност, ние имахме няколко нощни разговора, в които стигнахме до заключението, че трябва веднага да напуснем легалния живот. А ето вече няколко месеца изминаха, а ти си още легален. Как може да се обясни всичко това? Предположения има 2. Или си играеш на комитлък, за да заблуждаваш мелнишкото население, да не ти търси сметка за парите, които харчиш, или си агент-провокатор на турското правителство. Обвинения, както виждаш, много жестоки. Но други предположения нямам. Ако искаш, опровергай ги. Предположения има 2. Или играеш на комитлък, за да заблуждаваш мелнишкото население, да не ти търси сметка за сумите, които харчиш, или пък си агент-провокатор на турското правителство. Обвинения, както виждаш, много жестоки, но други предположения аз не мога да намеря, а ти, ако искаш, опровергай ги. След като ти казах няколко горчиви истини, ще ти да задам и следните въпроси, на които в скоро време ще чакам отговор. Яне, стоиш ли на старото си становище за нелегалната борба? Или си изоставил тоя си акъл? Да се отговоря. Сега организацията води и ще води борбата на легална политическа основа. Но за да не се сметне, че ние сме променили характера на организацията, заявяваме, че организацията не е сложила оръжие
и е готова наново да продължи нелегалната борба. Яне, ако си за нелегална борба, питам, време ли е днес, когато турците събират с такива жестокости не само оръжието, но и хлебните нощчета на българското население? Време ли е днес да се излиза или не? Истина е, че в някои други части на Македония терора още вилнее. Но ако се протестира твърдо, може да се доберете до резултата, който ние постигнахме в нашия серски революционен окръг. Ние изтръгнахме от турците обещанието да не се изземва оръжието от българския народ. Яне, питам те, ще се реформира ли Турция? Ще я бъде ли или не? В нашия серски окръг ние сме постигнали следното. Да се преустанови настаняването на емигранти мухамедани по българските земи. В турските висши и средни училища да се приемат и българчета. Да се постави за разрешаване чифлигарския въпрос. Да се премахнат от селата турските и арнаутски чети. И последна точка. Да се назначават българи на държавна служба. А сега сам прецени кое е по-доброто. Яне, само Мелнишко ли съставлява за теб организацията или и другите части на Македония? На старикот писах така. Любезни ми брате Яне Сандански, благодарен съм много за твоето писмо до Каймаканинот. По това писмо ми извика он и вели. Държавата, вели Танас Ефенди, реши да им се даде работа на старите комити като тебе. Си назначен, вели, за Орман Меймори. Той е началник на горите. Много арно велям, що требува да правам. Нема шо да правиш, веле, назначен си и си гледай рахатот. А заплатата ти ки биде 3 лири и шо ки падне от бакшишите. А от бакшишите, любезни братя Яне Сандански, пада барем тройно повеќе. Оти под мене са родарето, дарварето, рибарето, тухарето, варджиите, авджиите. А за родарето съм премного доволен, от них пак е най-големи от бакшиш. Друго, и аз форма си имам турска, на турски от полковник от Цариград. Сал нишани си турих и веќе сум Орман Меймори, тоже началник на горите, реките и полетата. Танасе, събрахме се в София през месец април тази година, 1910. Неколцина другари и съмишленици. И приехме следния позив до всички революционни тела. Пращам ти го по нарочен човек
за сведение и знание. Позив. Господа, с прокламирането на фамозния хюриет, младотурците хвърлиха прах в очите на целия свят. Между измамените сме и ние, българите от Македония и Одринско и емиграцията. Тук не му е мястото и едва ли е нужно да се спираме подробно върху ново създаденото положение в Турция. Едно е ясно. Само една подновена революционна борба ще бъде в състояние да спечели много очакваната свобода на Македония и Одринско. Трябва да се почне една планомерна революционна борба, съобразена с новите условия и оттърсена от грешките на горчивото минало. Счетохме за нужно да ви осветлим, че към такава борба вече се е пристъпило и скоро ще сме в положение да потърсим вашето съдействие. Къде е Ицо? Ицо! Къде е Ицо? Тихо! Тихо! Тихо, да чуем от дека лаят кученята, тихо! Къде е Ицо? Ти... Ицо, къде е Ицо? Ицо! Моята слава ми правила магия против урки, с отцървен кръст да ми я варди душата. И сол да ми ги изпи моите църни мисли. Рева
войвода Байпостол. Той тук живот е пишал Байпостол по-гръцки. А? Он знает гречки. Шо, Мари? Пише, от е излезал наново в Паяк планина и нещо за Ицо пише. Ама не можем да го разберам. Ека, не можеш да го разбереш, дай го тук писмото. Видяхме ние дека не знаеш гръцки. То не е на гръцки, а на български. Танасе, младотурците излъжа, нищо обещано не е изпълния. За българето пак лошо. И аз съм излезен да се бием наново в Паяк планина. И още с мене с мочетано касапчето и Вашил Чонго от опувката. Ти требува да отепаш кучето поганско, Ицо Джорлев ренегат от турски от стражарин и ке найдеш четата знаеш как и къде. Постол. И още ако не знаеш шо е ренегат, ренегат ке видя изменник на делото и уреден младотурско. Същи Апостол Петков е неджевардърското слънце. Бегай се дома. То ме на мене и на Ицо Джорлев поеда ракия. Що ки пиш, брате? Едно шише вино. Пиши го на моето. Слава на вазе, комите храбри, що извършихте дела славни. И нова магия правила моята слава, ама на хакере оти една душа кога я понесат лудите, спирачка нема.
Какво палате ви тук, бре? Не можете така, Танас Ефенди. Ние заповедано те арестуваме. Кой, бре, даде каква заповед? Що, бре, Юзбеше? Що има? Танас Ефенди... Некой е стрелял по един от нашите полицаи. Он кажува дека това си ти. Гюзел Танас вика. Ме стрели. Ами, това не е верно. И аз цял ден днеска си седим дома. Ей, това да знаеш, някой от вашите, дето ми го има карез още от кобитлъгото и сега, сака да тури кокал между нас. Да, ама не е турчин. Слава, отвори, аз съм! Що? От вашите. И кой бре ки биде? Ицо Джорлев. Его я, Танас! Он ме стрели! Бре. Шо, Ицо? Не получи ли вчера писмо да му тепаш? И аз ако саках да ти отепам. Не ли го скинах пред очите? Скина го пред очите ми. Ама после с револверът ме стрели. И аз те видех. Канема да те видам, като 10 разкача ми стрели. Со револверът стрели. Да? И кажа, со тоя револвер кажа, днеска не е стреляно. Не. Я му я палтото. Я го знам това палто. Он в Царинград беше с него. Я го облечи. Kaç tane? 5. Al. Haydi kızım gel. Gelin simitçi geçeri. Uşaklar gelin simitçi geçeri. Gelin kadınlar. Güzel simit var benim yanımda. Таман според твоята мера е. Etmiş ama palto tamam oldu. Bekleyin başka. Bence yalan. Stratejikmiş. Кажи нещо, бре. Аз нямам що да кажам. Бях мене се лесен. Брак висши. Слушайте, малце! Това куче кажа, от и моят Танас стрелял от 10 разкръча по него, така е? От 10 разкръча. И Танас не можа да те улучи. Не можа. Ами тога ето шо. Ке поставиме насред хорището една висилка. Танас ке стреля от 100 разкръча. Ако не ги нареди и 7-те куршума обоб куче, ето ви го небето яви и земята. Ме обещайте пък, моят Танас го дерайте со нож. От 10 разкръча Дилбер Танас не стреля. От 10 разкръча он со камъниките от тебе, бре. Така ке се съгласите? Aşk olsun. Karaman Hanım. Не искам лошо да мислите, Танас Ефенди и Слава Ханам. Ти лъжеш. Добре, няма нищо. Айде, дърва се.
се оплаши, бай Танасе? брате. Ки си ги видиме веке сметките.